И здравейте, дами и господа! Това е първият епизод на Как и Плей Смисъла. Изпишете рамен. И така за напред може да чакате някакви поредички на разни игрички. И така, нека да започнем. Хайде. Така. Тръгваме към. What the fuck? Е, пак сме всяка сме. О, мага, честно е бут. Опа, извинете за този израз. Каква е та перспектива? О мага. Малко не забивам. И така, нека да започваме. Секунда, тази сори. И така, да започваме. Това е първият епизод. Като за начало трябва да меря храна. Де, как ми забил тук? Колко даваш? Готвим се. Абе, къде имаше храна, бе? Омага тук сериозно няма такова за храна. Къщичка за храна. Ще тире, бе. О, бъдна ходнички, о, да. Вие какво ще жените ли? Какво ма зяпате, изручи ще бъде. Чакай, преди да пребиеш, ще какво подаваш. Изручи. И така, да се изберем малко всичко. И така. Видяхте ли това колко... Омага колко бързо се скрих къща. Гледайте го, омага колко е бърз. И то, омага колко е бърз тича. Бати, тя са като много най-приятелите ми дана. И така. Ще правим това малко страна. Така си, бе. Омага, бе. Омага се. Подараш го. Така малко по-добре. Чего тук малко. И за... Така първата. Абе, трябва да чакате много видеото. И така. Сигурно за напред няма да мога. За сега тя, но... Така се трябва да се намеря някакъв чест. Добре, аз направя защото... Така как се направим чест. Чест, печка, кирка, меч, прах изяда, като и за това, и така. Само да ви кажа, че може би всеки ден ще има едно ново видео. И така. Ама почти всеки ден, сега не съм много сигурен. Така правим крафтинг тейбъл, въпреки че моя библиотеката имаше 6 часа сетих. Тейбъл, както и да било. Така. Почвам да правим кирка. След което ще ми се стъпнем нещо. Иначе това не е сид. Ако може да е сид, мога да ви дам сида в дистрекшъна. Сега ще го видим. Всъщност, защо да не го дам тук? Ето, сид. Ето го сида. Тук съставяч, къде влезете, го ходите сам напред. Беше го намерите. Така, сега си копна малко... Как пясък е? Да си намеря сега малко тук камъни. Като се замисля, това не ми вижда много камък. Били лекъдно. Добре, но как може в това село да няма онова, дето е с ресурсите? Коя е тази глупост? Това ще бъдат само да ми пара тук. Аре, няма камък да купая тук от един час. Умъкове! По-нататък може би ще дойде един приятел, казва се Катала. Или пък другия ми приятел по океана, и там пък е, не го знам още. И снимем някакви поръчки. Така вече имам за печка, сега ми трябват още 3 за кирка плюс 2 за меч, това прави... Така ще 15, защото мога. Ще се събера 15. 16, че повече макет това че.
Така, сега скачвам горе. Да си направим печката и там, вече кирката там, горе-горе. И така. Добре, защо изпусна израз? Добре, знам се израз. Така. Така мисля, че ще ми бъде къщичката, малко избиваме. Като вече казах дъра. И така. Аз направя малко фут, после видях семената и там писалния деца яде. По-малко хлеб, сега малко да си направим... Имам пръчки, ще направя кирка, знаете, и ще направим още... дърве. Защо? Това не е възможно. Топа всичко едно такова бялко с тази текстура ще я махна по-нататък. Да обидя ги приятел. Честно сега вече го обичам. Така малко хлеб. Това приличам фаранзела. Обичам фаранзела. Бе. Сега ще убим тази бела края с взима нещо. Мри! Тръпки. Аз сега то ще го заколя, ако ми даде нещо, както казах. Пръснах. Сега да почваме търсенето на айрона. И така. Ще копам по този начин, защото ясно няма защо. Не съм те разбрал, ще направя пакли. И без този свет. Ако се гледам добре свети. После може би ще ви покажа... Не, да слушам сега. Ето един хак. Нещо като хак да виждате на тъмно. Ето тук нагласите на ярко или там на ярко. И така. Ама на макс. Ясно нали пътища. Скоро може ще видим първи на дам ги това. Да, не видим. Хайде, това въглище ще ми даде съдбата. Давай въглище. Малъкът идея. Така, сега ще изтегнем това. Айде бе! Видео ли не може бе? Толкова ли искам, много ли искам? Хайде ме моля ви за плиз бе. Искам да ти доле бе. Това херобрани беше този. Спри бе. Тъй, аз съм готов. Ето ще. Аз купая нещо като пенка. Като да мисля, май имаше някакъв трик тук, дето показваше... Май е това, не го знам какво прави пак кръгче. Ако някой знае, може да ми коментира. Продължаваме. Това вече е късмет. Малко айрон. Ще се чувствам много берен тук. Това сигурно... Колко? Да съм сложил такова време. Бачи късмета бе, на едно място има 10 айрон. Поправка 11. Уоу! Поправка 12. Сега става да стане 13. Но за жалост това не се случва. Освен да отида да се кача в къщата да се направя малко броните. Броните. Да стим. Всъщност, да взема малко бъдище. Сега съм първия. И така. Бъдище е, бъдище. Има. Това тук премахнато бъдище хлебче. Съм си хлебче. Това.
Видял пруф. Петрол. Бе, откъде знам те? Качваме се, тук вземам някаква крава мочи. Ой, крава грозно, сега ще така. Бум, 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 бум. Да не пазим тук. Дай му още една крава. Сега ще върна и ще заколя. Сега да се разпалим печката, да палим малко въглища. И сега чакаме. Ще спестя чакането с един другия клип. И това беше от мене. Дано ви е харесал. Това е първият епизод на Оцеаните. Potato Survival ще го наричаме, защото обичам много картофи. И това е. Дано да ви е харесал. Чао!